Здравейте, приятели! В днешното видео ще си продължим поредицата на Subway Surf. Сега има нов апдейт. Да. Но първо да ви кажа да се абонирате за канала с камбанката, да оставите по един лайк, по едно харесване и коментирайте от тук напред. Да, просто subscribe бутона, нали? Това е втора част. Но, мога да отидем. Где е 500 лева? Айде да почнем. Като цялото този епизод смятам да направя още готини неща. Другото ни видео е стигнало над колко, не знам, над 80-90. Небето е над 86 не знам. Добре. Също така коментирайте. Коментирайте. То не е само за абониране, за лайкане, но вече сме на 47 абоната, а когато почнах поредицата бяхме на 23. Вижте колко сме се увеличили. Ама това беше миналия месец. И сега малко ще ви разкажа как е създаден канал, откъде е дошло това име VM Games. Името е дошло, сега докато летим ще ви кажа, името е дошло VM, т.е. V, Виктор, М, Марков и фамилията ми е Виктор Марков. Доста добре. За добра съм, бе. Пишете долу в коментарите. И сега ще ви кажа да пишете в коментарите какви игри да играеш, защото наистина нямам идея. Нямам идея. Прочетете на публикациите, влезнете в канала ми долу, като видите логото на канала, Бухал, доста яко лого си правя. Да, Бухал е... То сега съм не съм го изправя. Може да коментирате къде да ходим. Нека да стигнем 100 абоната, а после може и 1000, после 10 000, 100 000 накрая. Според вас колкото монети сега във втори рун се даде, толкова лайк трябва да доставите. Да. Това ще достави много монети. 200 лайка за сега. 200 са. Но това е доста добре. 200 лайка. Нека глътница. Сега колкото лайка съберем, когато не съберем, колкото 256 лайка, приятели, трябва да събере това видео. А сега колкото такова монети съберем,
това не се... И също така, приятели, ние сме качвали видео от една седмица и също да ви кажа, аз съм на 9,5. И... Оп, свебърче. Ходи ми нещо. Също така, и аз съм на трети клас, ще стана. Много скъпно, ще скъпно. Пишете в коментарите всякакви неща. Например, напишете кое ви е любимото видео, колко абоната. Не знам какво да пишете, просто пишете в коментари. И ако искате, няма да продължавам, защото това е четвъртото видео. Гледайте ми шортовете, защото там имам още едно шорт видео от Subway Surf. И там пише в началото, гледайте новото видео, защото тогава беше ново. И още 300 минути. Айде, още 2000 минути. Вече сме на 18 000. Може ли да си купим нещо? Айде, още 500. 19 190. Да ви... Окей. На героите да видим. Добре, той всъщност аддатопия. 30 ключа, аз съм 19, 30. 120 000. Това си е без скъп. 40 000. Някакви сте скъпи цени, бе. Много сладко на зайче, на клон, на тигъра нас. Те 30 ключа, значи... Това 30 ключа. Това 30 ключа. Да, 30. Няма да си харча ключовете. Дай да погледнем на скейтбордове. Да. Това съм го имал. Стига, бе. Мага, това съм го имал аз. Аз дори не знаех, че го имам тогава. Хора, явно ще харчат. И как съм... Вижте, хваща го най-отзада, където е или питам, Тя ги мразя, защото като сте на тези влаковете, пик е така и ако ви беше свършено на мига, когато скочите и тъкмо ви свършва, вие сте и да. Добро. Имаме 50 000. Оп. Тук се направим. Оптика. Скудърче.
Значи, добре. Значи сега има нов апдейт с Brawl Stars. Това е много яко. Лично аз не играя Brawl Stars, не съм фен. Аз съм фен на Minecraft. Но имаме едно видео на СВС. Това е в този моя канал, Games, който се погледате. Аз играя не само игри, показвам къде съм бил, например, може в едно от следващите видео да бъде такова, където се кажа от лятото. От лятото моята лятна почивка, дали бях ходил отдавна. Разбира се, че беше хубаво. Айде, почва се моторницата. Да ви кажа, в момента, когато снимам видеото, в момента, като снимам това видео и го снимам на телефона в 10 часа, толкова трябва. О, ключ! Yes! Не! Не. Его готовим на самолета. О, видях телефона. Добре, ако минем на 400 минути, трябва да се обминем. Вече ми бяхме на 399 и аз трябва да се обминем да яде. Не, ако минем на 500 минути. Айде, все пак минахме. Абонирайте се, все пак, какво ви пречи? Дай да си увеличиме ключовете. Чакай, какво натисна? Аре, похарчихме 300. Тъй, че е доста скъпо това. Пишете ми долу в коментарите дали искате и друг участник да участва. Тоест, аз имам екипа ми от канала. И това съм аз и моята майка. Да. Най-гледаното видео е това последното видео. Не това е последното. Където бяхме на матча България и Испания на живо и снимах аз и ви показах кадри от там. Сега това видео с лайк, което казвам бавно. За някой може да не е бавно. Например, на Закриската има два канала и един канал е
Криската Predictions, друга ми е Криска. И Криската Predictions най-малко гледано видео е 16 000, а за някой е много. Тоест много малко е и много. На мен лично любимия ми инфлуенсър е Кристопъл, но и Анди Вен съм доста добър. Още не мога да си купа... да. Още не мога да си купа. За 20 000 със сигурно ще мога. И останете до края да видите дали ще си взема някакъв скин. Защото задължително. Защото целта нали е тук да съберем всички скинове и да минем игра. На тази игра няма никакъв край. То безкрайно. Все едно влаковете са безкрайни. Все едно целият свят е от влакове. Да. Според мен не знам дали е така, но мисля, че най-добре играч издържал, когато е паднал на билиони направо. Билиони. Вот което измислил. Криската е доста добър инфлуенсър. Но ако това видео събере 2000 показания, може да направя и трети епизод на поредицата ми на Subway. Това е първата ми поредица. А на Майнкрафт, който не е гледан, играя на Майнкрафт и е само едно видео, не е поредица. Само едно видео, не е цяла поредица. Ето тук, ако не сте гледали миналото видео, ви казах, че обичам много, като има така много минути и да седим и тичам само тичам в една посока и така ще събирам много минути. Добре, да ги не свет. Файне! Мале, 20 000! Айде, 10. Ами не 10. 20 000. След 7 часа дори 9 минути. Не тук. Тук не тук. Това струва 9 истински лева. Мале, това мисля, че не е скъпо. Ти сте ценила, бе. Какво е това, бе? 8 лева за една тъпа игра против. Всъщност, не е хич тъпа. Вау, това ми хареса. Явно ще трябва нещо. 20, 40 000, 50 000. Това съм сигурно, да. Това съм се получил. Това съм... чакай, чакай. 30 000. 20 000 акулката. Приятели, може да това да е края, като си купиме нашия основен фейбър. Купуваме. Само нека да изгледаме на страната с него. Опа, вижте какво е. Вижте птици. Има някакво фейбър.
пише cool. Andy plays games of cool. Това ще го видим. Пишете долу в коментарите и какви грешки, дали сме допуснали грешки. Да. Да, това ще го видим. И сега напълно, колкото монети, общо, сега, колкото монети съберем, толкова лайк. Честно. Ако събера 1000 лайк, не може. Верно ли? Добре, ще гледаме. Добре, малко. Добре, свършите. Еми хора, 238 минути. И последната кутия скейбър. Хора, явно ще бъде... Добре, хора, явно може да бъде това за епизода. Праскате по един лайк, абонирайте за канала и очаквайте най-готините видеа. А сега, чао от мен!